Вчера бях много близо да не се разбера с тази четка на Марио, която всички ми препоръчахте да пробвам, обаче, успях най-накрая да се добера до тази четка F4 на Марио, която е с две четки в една четка общо взето. Сега ще си направим грима с нея, за да ви покажа как работи. За да бъдем тематични, ще използваме фондиотена от Makeup by Mario. Защо бях малко скептична в началото, когато започнах да си нанасям фондиотена вчера? По принцип, четките, които имам за фондиотен, са много по-гъсти от това. Това по-скоро ми прилича на четка, която е за руш. Не точно за фондиотен, но все пак, нали, реших да й дам шанс. Очевидно дах 37 евро за нея. На първо нанасяне си викам, това изобщо не разнася добре какво се случва. Обаче, колкото повече натискате продукта в кожата, толкова по-добре се блендва, хора. И накрая просто няма нито една линийка. Нито една. Сега ви показвам нагледно. Вижте колко добре го разнесе. Наистина не очаквах в началото, когато започнах да я използвам. Обаче вече на края на блендването резултата наистина е много хубав. Тук може да ме питате дали продукта влиза добре в кожата, дали се задържа. Ами на мен вчера ми се задържа повече от 12 часа. Ако и на вас в началото ви се струва, че няма да станат нещата, защото не е толкова гъста, просто и дайте шанс, защото погледнете колко добре го разнася. Сега я завъртаме и с тази част ще си направя контура, бронзъра. Продължаваме да бъдем тематични, ще използваме бронзъра от Марио отново и слагаме на скулите. Тук и бронзъра играе роля, защото е хубав бронзър, който се прелива много лесно, но и четката много добре го разнася. Аз много се впечатлявам от хубави четки за контуриране и за бронзиране, просто защото това ми е най-важната част от целия грим. Бих ли я препоръчал? Бих я препоръчал. Оправдавам ли цената? Не оправдавам цената, но знам, че плащам за марка тук повече. Все пак Makeup by Mario е много голяма марка и като цяло гримьорът е много известен. Спокойно може само тази четка да си имате в колекцията, няма нужда да имате други. Подходяща е за хора, които искат бързо да се гримират, защото просто правите фондиотена, обръщате, веднага почвате контури и руж. Искам да ви кажа, че не е хубава, но е хубава. Наистина е много хубава. Цената е 37 евро, има я в Sephora Paradise и според мен, честно казано, си заслужава. Хайде, чао!